за всички аудиосистеми на Audi, окомплектовани с мултимедиа MMI 3G и 3G+. В случая колата е A8 D4 след 2012 година. Ето го CarPlay-а. Иновативното при него е, че сигнала влиза по оптика в системата и качеството е перфектно. Как се работи? В момента сме на радио. Тискаме бутона медиа. В момента сме на оригиналното CD. Искаме да CarPlay-а да ползваме. Натискаме Source. Избираме си режим Mr. 12 волта. И директно си тръгва.